Здравейте, приятели, и добре дошли в третото поредно на такова видео. Днес се намираме на обичайния обект на товар с тангента на София, между гарите Вуяк и Разделен площ 4, или по-точно Иленци. И днес сме в квартал Белево. Тук ще започне моят трасоте, където мога да покажа, че вече на част от новите столове има монтирани носачи за жиците. И разбира се, това цялото нещо тук, при което е и подбивната машина на ТСВ, и машината, която изнася железния път по 8 ниво, или по-позната като пласер. Днес ще се насочим от тук към Северен парк и да съм по-точно към Разделен площ 4, като се надявам да, понеже би трябвало да сме извън работно време на ТСВ, се надявам да нямаме срещи с работници, защото просто не ми се занимава в момента с това. Забелязах, че се работи по обекта. Аз не съм идвал тук от над повече от 2 седмици, ако не са вече 3 седмици. Но доколкото виждам, цялата им техника е струпана тук. Техниката, с която се прави железния път. Важно е да споменем, възложител е на КЖИ, Национална компания железопътна инфраструктура. Изпълнител на проекта е с ТСВ, транспортно строителство и възстановяване. Като тъжното е, че доста време се чакаше този проект. Доста време се чакаше, това беше доста наложителна реконструкция тук. И проблема не е, че беше даден на ТСВ, проблема е, че беше даден ТСВ като авариен ремонт. Проблема на ремонтите, които се изпълняват от ТСВ, е, че това са аварийни ремонти, което се казва, че няма да е много добро качество, но колкото толкова. Все пак това, което видях сега, някои стълбове на контактната мрежа са подменени, други не са. Според мен лично, изводите, които аз си вадя, че са подменени тези, които са в трагично състояние, тези, които са килнати. Тук виждаме и тази машина, която, да си призная, си нямам никаква идея за какво служи. Сигурно пак е нещо свързано с изнесването на релси по 8 ниво или с полагането на железен път. Но честно казвам, не знам за какво е това. И още някои ремонтни влакчета, машини. Пак да се огледаме и да се надяваме тук да няма никой, защото, пак казвам, не ми се занимава в момента с гневни железничари, работници на ТСВ и така нататък. Искам предварително да се извиня за силния вятър. Днес времето е хубаво, слънчево, обаче ветровито, което не е много окей, но все пак каквото такова. За сега, което виждам, насам няма много нови неща. В смисъл, надявам се железен път да изнесем по ниво. Макар че виждам една така доста голяма неравност там, но се надявам всичко да е окей. И сега ще се върна обратно, надявам се, когато има нещо малко по-интересно. Аз надолу виждам по-интересно нещо, до което ще стигнем след малко. Добре, стигнахме до желаното място, обаче вятър се сили, така че много съжалявам, ако не се чува много добре. Надявам се да отихне в скоро време. Това, което обаче ме прави впечатление, е това състояние на релсите. Честно казано, не мога да си го обясна защо се използва, като гледам старата бластова призма, смешана с някаква кал, някакъв пръст, трева и е по този начин сложена. Това, което ми направи впечатление в далечината, е този стълб, който е с
и с носач изпънат, т.е. са поставени на място. И няколко други след него. Например, втория стълб след него е с сменен носач, доколкото този тук е със стария, но няма да коментирам. Това е отделна тема. Защо не се смени всичко, защо не се подмени всичко, защо не се прави така, защото най-вероятно смисъл риторичен въпрос. Това е въпросът, защо не се прави. Най-вероятно, защото ако се направи, няма да се налагат така леки освежителни ремонти през няколко години, в което се намалява и разхода на пари, и амортизирането на инфраструктурата, но управата си знае защо го прави това, не съм аз да им давам акъл, не съм аз да им казвам какво правят, само давам предложение и се оплаквам, както всичко стане. Един поглед назад да видим, че като може да се види, че власъра все пак мисля, че е минал тук, но не се забеляза, така че най-вероятно и не е минавал, а просто го се карали там, тъй като той си там от понеделник. В понеделник идвах да видя дали ще е окей, обаче времето не беше хубаво за снимане и го оставих за днес. Макар че днес има вятър, но какво да се прави, не можеш да е на моя страна. Това видео ще бъде явно малко по-късно, защото, пак казвам, не виждам много напредък тук. Ще се разходя малко по-надолу и ще отворя темата за няколко неща, за които се надявам да ми помогнете в коментарите. Първото е дали искате да мина да видя и да снимам от земя ремонта от Централна гара до гара Искър. Да тръгна от Централна гара, през гара Подуене разпределителна и до гара Искърско шосето, където е реално самият ремонт. Дали това ще бъде окей видео. И второто е, днес стана ясно, че НКЖ влагат собствен ресурс и до края на месец май би трябвало да бъде пуснато движението по втория път между гара Искър и гара Елин-Пелин, което ще рече, че и гара Казичен не би трябвало да влезе изцяло в експлоатация, което ще е много яко. Гара Казичен от доста време, поне така 5 години не е била изцяло в капацитет и в експлоатация и е хубаво, че накрая ще се види това. Дори просто дали желаете да мина с влака оттам и да снимам през прозореца или през задната врата, зависи какъв е състава на влака. Защото според мен това е доста интересно и трябва да снима. Не мисля, че някой ще се навида, кой го снима от дронаджиите. За мен не е проблем. Тук виждаме опъването на жиците посока Волуяк, който също беше сменен. Стълбовете бяха сменени, тежестите са нови, старите тежести там са в земята, вече почти заринати. Обаче само един носач сложен от двата, което окей, не се знаят. И продължавам надолу, най-вероятно стигам до Савоя, защото наистина това беше, което успях да кажа и като цяло няма нищо ново надолу. Миналия месец се разхождах тук, ще да падна. Миналия месец се разхождах тук и стигнах до разделен площад, видях много нови неща. Служител. Окей. Добре. Не просто ли снимам в момента, защото не се занимавам с работните служители. Тук сме по средата на нищото и няма дори адекватни хора. Но продължаваме. Пишете дали искате да видите още такива видеа от този тип, защото в момента няма много хора, които да снимат железопътна инфраструктура около София, аз съм навид да го правя това. Става ми удоволствие. Пък имам и също свободно време за него. Явно ще идвам тук пеша на майната си. Но да, има какво да снима покрай София. Ето тук товарната тангента, ЖП възел София, който
след като възобновиха ремонтните дейности миналата година, прави се бавно, но се прави. Това трябва да се спомена. Нищо, че от подвоена до Искърско шосе релсите седат така вече сигурно половин година, подбити до средата и после само положени. Но какво да се прави, с това разполагаме, това има. И все пак, до края на месец май от Искър до Елин Пелин, както вече казах, би трябвало да се пусне движението по двата пътя, което доста ще облегчи натоварването по ЖП инфраструктурата и по самите гари, защото вече влаковете се разминаваха на Казичане, на Подвоене, на Искърско шосе и натоварваше се мрежата, допълня си капацитет. Повече не можеше да понесе пътнически влакове, тук-там някой товарен влак. Което ме навежда мисълта, че след като се направи този ремонт, капацитетът ще се увеличи много. Най-вероятно и скоростта, защото от София до Елин Пелин влаковете сега пътуват 40-45 минути, зависи от разписанието. Ако се оправи скоростта, т.е. 130, би трябвало времето да се скъси драстично, тъй като от Искър до Елин Пелин влакът ще движеше с, ако не се лъжи, 60 или 70 км в час, а 130 е два пъти колкото. Това сами си правим изводи. Това, което трябва да казвам е, че с увеличаването на капацитета, както и увеличаването на капацитета на гара Костенец, която също беше пусната преработена едната входна стрелка и пусната в пълния си работен капацитет с 5 коловоза, а не само с 3, както беше сега. Би трябвало, или аз поне се надявам, да видим повече товарни влакове по първа линия, защото все пак това е главен коридор между Европа и Азия и следва да има трафик. Защото искам да се натоваря влакчета. Единственото място, на което може да се натоваря влакове редовно е тук. И в момента няма толкова много заради ремонта. Няма да се повечето международни влакове да се изместят. И така, приятели, мисля да приключа нашата разходка тук, тъй като наистина надолу няма какво да се види толкова много. Направи ми впечатление, че долу две снатки на релсите са заварени, обаче надявах се за трета, обаче тук още не е заварена. Така че най-вероятно ще се върна, за да ви го покажа. И така ще направя, тъкмо ще съм с гръб към вятъра и няма да се чува толкова много в микрофона. Пак много съжалявам за качеството на звука. Наистина не предвидих, че днес ще има вятър, иначе нямаше да дойда. Нищо, че времето е толкова готино и приятно. Но все пак, каквото такова, трябваше да се направи това видео. След някой трябваше да го стане това, защото има какво да се види, обаче толкова малко, че не заслужава по-дълго видео от 10-12 минути. Надолу нямам дали имам смисъл да хода. Няма да хода, за да го оставя за следващото видео, което най-вероятно ще бъде другата седмица. И тук виждаме как са заварени релсите и от двете страни. И да, като цяло това е, което успях да видя. Има ново, има още какво, обаче пък има и още какво се желае. Все пак го правят ТСВ, така че аз лично не очаквам много. Не очаквам нито качество, нито бърза работа. Все пак виждаме какво се случва с ремонта на Централна гара, който също се прави от ТСВ. И Централна гара Подвоене. Двата ремонта, които се правят от ТСВ, не върват много в темпо. В стандартни и адекватни темпове. Както и Пловдив. Пловдив вървеше бавно преди да се случи цялата драма с бетонния мост. Пловдив вървеше доста бавно и нямаше почти нищо ново. Но няма значение. Когато дойда, вече ще отида по-надолу. Следващия път разсъката ще започна от тук, не от Беля, защото там няма много какво да се види. Ще започна от тук
и ще стигна най-вероятно пак до моста на Северния парк. Ако не ето по-надолу, ще видим движение. А за сега, благодаря ви, че гледахте, благодаря, че станахте с мен. Ако искате да подкрепите това, което правя, едно харесване, няма да дойде много зле, ще бъда много благодарен и до нови срещи и до следващия път.